усещане на знамето. Равнение наляво. Знаменосци напред, ходом, марш! Отново, неизмеримо скъп за всеки българин, дълбоко наш, трогателно светъл и величав. Отново звънки детски гласове ще запеят: върви, народе възродени! Ще сведем глави в знак на признателност пред делото на първоучителите, което има историческа съдба за българския род и българската държава. Гонени и преследвани, заплашвани и унижавани, равноапостолите положиха основите на великата правда, силна и човешка, че всички народи са равни и пътя към бъдното и славното не е привилегия за едни, а порицание и тама за други, че върховете ги изкачват еднакво и малки и големи народи, защото духовната вис също не е привилегия за едни, а тъмна нощ за други, възстанали, жертвоготовни срещу догмата и високомерието на триезична Европа. Солунските братя проповядват: не изпраща ли Бог дъжд еднакво за всички, или слънцето не грее ли за всички, не дишаме ли въздух всички еднакво? И как вие не се срамувате да допускате само 3 езика, а всички други народи към кръщение, за да изкачи върхове, да изрече думи заветни: слава, вечна слава вам, брати и светци славянски! Показват се най-достойни за великата мисия Кирил с огромната си филологическа подготовка и изключителната си надареност, Методий със своя практически усет и отлично познаване на славянския въпрос, двамата с голямата си твърдост и решимост, с готовността за саможертвата в името на славянската кауза. Учебен звънец. Останаха самотни класните стаи, чиновете и черните дъски, които са били свидетели на много победи и загуби, на много вълнения и тревоги. Ако можеха да говорят, те биха разказали за безбройни страхове преди класно или изпитване, за тихички разговори в час, за тайно преписани задачи и за много неща. Зад вас остават дневниците с графити за оценки и неизвинени отсъствия. Пред вас е кръстопътя на живота и всеки от вас ще трябва да избере своята посока. Очакват ви пътища, мечтани, постигнати, изненадващо нови.
ще ви отнеме животът, но много неочаквани неща ще ви даде. Новия живот се първа всеки миг ще ви изправя пред безкрайни изпити. И нека тези изпити винаги бъдат издържани, ако не с отлични знания, то поне с отлична човешка чест. И каквото и да се случи с вас, колкото и годините да отминават, не забравяйте гимназия Гьоте. Носете винаги в сърцата си въгленчетата от жеравата на ученическите години, които ще ви топлят през целия живот. От сърце ви желаем сполука на копнешите полет красив. Нека никога горе си скука да не спират на вашия прак. И макар че сте вече големи и скептични към всеки съвет, не забравяйте, нейде живее златокъдрият, малкият принц. Потърсете го в себе си, свети на Венера му чудния план. Със сърца на поети бъдете, заредени с тревога и обич. На добър път, скъпи абитуриенти! Прекрачваме прага на немска езикова гимназия с особено чувство, защото днес се разделяме с това, което 5 години беше неразделна част от нас. И ние бяхме неразделна част от него. Тук ние търсихме себе си чрез великото таинство на познанието. Бяха задъхани делниците ни, бяха забързани празниците. Искахме много. И радост, и обич, и грижи, и труд, и вяра. Искахме да бъдем обичани и често се вричахме в себе си и в другите. Не искахме да бъдем безлични и често прекрачвахме границата на забраните, защото младостта не търпи затворените пространства. Мълчахме в междучасията, пеехме в часовете, обичахме и не толкова обичахме и всичко това правихме заедно. Бяхме тревожни и радостни, бяхме и весели и сърдити на всичко, не винаги разбирани, често недооценявани. Бяха много ученическите незгоди. Очаквахме края на всяка учебна година с нетърпение. Спорихме безумно за всичко. Бяхме и задружни, и разделени. Просто ученици. Черните дъски побеляха от дебеширания прах. Тетрадките се изпълниха с формули, задачи, стихове, есета. Нашите преподаватели трябваше да прощават фавориите, носейки мъдростта на първоучители и творци. Търсихме заедно наука в изкуството и изкуство в науката и може би ги намирахме. Живеехме с чувството, че решаваме сложни проблеми и те никога няма да свършат. А ето днес оставаме извън часовете, защото пораснахме. Само с 5 години, но достатъчно е свят, защото всеки от нас ще бъде единствен. Днес ние влизаме в ново училище, за нас все още непознато, училището на живота. Ще оценяме живота си в гимназията по друг начин, но ще го гледаме с други очи. И то ще ни чувства различни. Вас, скъпи преподаватели, ще оставя сега за нас. В празничните делници и в делничните празници. Довиждане училище, добър ден живот! До тук словата бяха хубави, думите нежни. И аз, понеже много се притеснявам, ще си поглеждам малко листа. Искам да кажа няколко думи. И аз. Последният училищен звънец е вече факт за нас. За първи път много се притеснявам, виждате, ръцете ми треперят. И ще ми позволите да си гледам в листа, нали? Бях си подготвил едно хубаво слово, така, с приятни думи, но в такъв момент никой не чува думите, а пък и никой не ги запомня. Затова ще започна. Уважаема госпожо директор, уважаеми преподаватели в немска езикова гимназия и най-вече вие, уважавани и неуважавани,
хулени и хвалени, обичани и необичани ученици от немска езикова гимназия Гьоте Бургас. Изключително ми е приятно в този миг да се обърна към вас и да ви кажа не довиждане, а може би с Богом. И все пак изпращанията не са много приятна част от тържествата и затова се качих аз тук, на това най-високо място в Бургас и в региона, на стълбището на немска езикова гимназия, за да ви кажа няколко думи. Няколко думи от мен, но не само от мен. Много аз вярвам и други са благодарни и задължения на учителите и преподавателите от немска езикова гимназия. Но всъщност има много неща за казване, които ще се премълчат, няма да бъдат споделени, но няма да бъдат забравени. Това е най-важното. Но едно знам със сигурност. Това е, че тези преподаватели и тук, навсякъде, от немска езикова гимназия, могат много да ни дадат и на вас да ви дадат на вас, тези, които все още сте ученици. Стига да може да го поискате и да го разберете. Но чуйте, училището не е всичко.